Чакай, че махна алергията. Не се усмихвайте и си пишете, защото това са много важни неща. Много важни неща са, които ме изнервяте, като не искате да ги учите. Така. Щастието зависи от нас. Това го е казал гръцкият философ Аристотел. Има на него кръстена улица Аристотел. Да, аз съм ходила. Там съм си купувала риба на Аристотел. Ето, виж как иска да не нарушават. Вижте как иска да не нарушават. Това са злите сили. Злите сили пак влязаха. Енергийните вампири. Как да заспим? Оденка спрях лайфа заради тях. Оденка спрях лайфа. Вън бе, нечисти духови. 12 seconds later. Изтървахме ли някой? Аристотел казах ми, Плутонка. Почват. Издухах я. Аз имам бързи рефлекси. Не съм проста. Така. Айде да не ви турмоза мозъчетата. Доколкото ги научихме. Сега имате 5 минути да ви се ободри мозъчето. И започваме да изпитваме, да ме питам какво е казал първият философ, как се казва първият философ и какво научихте от цялата тази работа.